обир, ако мога да нарека така, онези милиони, които са предназначени за разширяване на газовото хранилище Чирен от стратегическо значение за сигурността ни, за енергийната ни система, това хранилище, знаете, трябваше да бъде разширено. В един момент се оказва, и от предишни наши интервюта сме говорили, че се избира такъв метод с сондажите, при който да се спести на изпълнителя една сума от 80-90 милиона, защото така му е по-ефтино. А антикорупционният фонд тези дни излязоха с едно разследване, където има много още смущаващи елементи, при които държавата даже се отказва и неустойка да търси, а такава неустойка се дължи. Нула ангажираност от ДАНС, натиск от страна на Делян Пеевски, сериозен политически натиск. Споменати са и тези словосъчетания, които цитирах от част от разследването. Сега, така или иначе, ние трябваше да имаме вече завършени такива сондажи в газохранилището. Вместо това е ясно, че договорът е прекратен. Има ли обяснение, има ли отговор на въпроса, защо държавата не си търси 26 милиона лева неустойки? Въпросът е към Деница Руканова. Добро утро. Тя е адвокат от екипа на антикорупционния фонд, който всъщност прави това разследване по темата за газовото хранилище. Полагат ли са тези 26 милиона лева неустойки, нали така? Има ли обяснение защо държавата не си ги търси? Аз лично нямам нито житейско, нито правно, нито икономическо обяснение. Една неустойка, предвидена черно на бяло в договор, защото ние юристите знаем, че могат да се търсят и допълнителни вреди от едно пълно неизпълнение на толкова важен стратегически обект. Но неустойката е едно от най-лесните за търсене неща. В договора тя е до 10% от общата цена, и тъй като общата цена е 265 милиона за сондажната част, говорим, защото проектът е за над 730 милиона евро. И е важно да подчертаем, че това е един мегапроект, поредния, за съжаление, злополучен, който Булгартрансгаз изпълнява. Това е държавното дружество, стопанисващо газопреносната ни мрежа. Така че няма никакво обяснение защо Булгартрансгаз се отказва от тази крупна сума. При това някакси така от обявлението за приключване на поръчката става ясно, че едва ли не е постигнато приятелско споразумение, всичко е наред. Да се разделят просто така двете страни. Да се разделят. А защо? Нека да обясним в началото. Имаме някакъв обем, който ползваме в момента. Трябва да се разшири. Точно нали така? Двойно ли? Така. Двойно. Около двойно, с по-голям дълг. Защо не се случва изобщо това? Първо оттам да почнем. Защо не се разширява? След като е избран изпълнител и може да получи тези огромни пари, които са предвидени, за да го разшири двойно. И ние да сме доволни, и изпълнителя да е Първата доволен. Първата нередност е, че поръчките са обявени като три. След като това е един проект, който според всички международни практики се изпълнява в цялост. Това означава една строителна площадка, една марка оборудване, съвместими технологии. Няма никакво логично обяснение да се раздели на три. Впрочем, Булгартрансгаз са поръчали експертно становище точно по темата, което категорично казва, че е един проект. Когато се раздели на три, по-скъпо ли става? Категорично да. Категорично да. Тоест, това е вероятната причина ли? Възможно е. Единственото обяснение, което аз лично намирам, може да има и други, е да се повиши цената. Ако е диверсификация на отговорностите, както една магистрала е по-лесно на лотове да я разделиш, за да стане по-бързо, вместо да прави един всичко, може да няма ресурс. Не, категорично всички експерти, и международни, и български, са на мнение, че това трябва да е един проект. Впрочем, нека подчертаят, че КЕВР е одобрил. Това е много сложна процедура, знаете, лицензионна дейност. Не е просто така да възложиш едно строителство. А в 10-годишните планове е заложено това. Един проект е кандидатствано за финансиране от Европейски съюз, защото, подчертавам, това е изключително важен за България, но и за Европейския съюз проект по разширение. Кое е най-скандалното, освен че разбираме, че много лесно се проверява изплатена ли е неустойката или не е изплатена, като се прекрати нещо несвършено. Кое друго е най-скандално във вашето разследване? Като факти, на които сте се натъкнали. Имаме две части от три, които сега ще ръждясват като купче на желязо. Другите поръчки очевидно вървят към един успешен край. Впрочем, странно е, че всички поръчки, макар и разделени, които примерно да приемем, че има някаква, и имало някаква конкуренция, странно, случайно или не, свършват при един любимец в строителството на властта, глава Булгарстрой, семейна фирма. Мисля, че всички строителството я познават. В крайна сметка проблемите започват още преди години, когато е обявена 22-а, разделена на 3.
Впрочем, кандидатства по сондажната част и консорциум, свързан с една фирма с господин Ковачки. Това също е много любопитно винаги, когато той участва. Той невероятно защо се отказва, след като всички за зъби и ногти и международни фирми и български. Той с зъби и ногти се бори, печели, но се отказва. Това също... Така го обясняват. Нямам обяснение, когато си кандидатства. Обяснението на хартия е, че за 600 дни това не може да се изпълни. Това е факт. Всички експерти го потвърждават. Това е проект за 3 години, 4. Тоест там е имитирано състезание, за да се откаже ли? Това ли казвате? Това е една от хипотезите, които са напълно мислими. Добре, печелят. От там нататък какво се случва? Видях, че имало доклад на вътрешния аудитор, който говори за това, че се смеря технологията на сондажите, което би оскъпило след това експлоатацията, но е и опасно. За какви рискове предупреждава той? И имало ли е реакция към неговите предупреждения? Точно така. Вътрешният аудитор, за щастие, се съгласи да застане пред нашата камера. Той е единствения реално по трасето от всички множество контролни органи. Знаете, това е стратегически обект за енергийната ни сигурност. ДАНС, наред с контролните органи за публични предприятия и финанси. Единственият глас, който е против тези нередности, е вътрешният аудитор. Нередността е, за която той алармира на първо място, е преминаването към така наречените вертикални, а не наклонени сондажи. Защо е заявено, възложено, оферирано, договор е сключен за наклонени сондажи? Защото те, макар и по-скъпи, са изключително много високо продуктивни и не изискват последващи инвестиции от така наречения буферен газ. Когато се изпълняват вертикални сондажи, заради пориозната структура на находището, те пробиват много малко пукнатини, докато наклонените пробиват много и осигуряват този разширен капацитет. Но пък е по-евтино за изпълнителите. Но така пък ли с 90-100 милиона се поевтинява. А рискове си... крие ли? Рискове крие. Ние... За взривове, за... За рисковете, те са реализирани в миналото, преди десетки години има такъв взрив, той е овладян. Но да, това е и по-рискова технология, тя е отречена, тя е стара технология. Новата, високо ефективна, макар и по-скъпа като самата технология, но в годините като инвестиция по-евтина, е тези наклонени. Те са и поръчени. Договорът е за това. И в течение на изпълнението, изпълнителя още в начална фаза казва: ама аз ви предлагам по-евтините, но за същата цена, и Главболгарстрой се съгласява. Ако не бъркам, Красимир Мамов в студиото ни е коментирал смяната на метода, така че някой да пожелае да си спести разход от 90 или 100 милиона. 90 и 100. Има ли щета реално накрая? Платени ли са някакви суми? Защото знаем, че Кьове ще разследва... кое разследва? Тези три договора с подизпълнителите? И кой седи, кой е мозъка на операцията, ако тук е имало опит за източване на европейски пари? Или, как да кажа, обогатяването на конкретна фирма, на която да и се осигури приток свеж с европейски пари, а да и се намали разхода с всички рискове, които коментирахте. Кой носи отговорност? Трябва да решат, разбира се, компетентните органи. Чисто на теория отговорност носят ръководните органи, които са взимали тези решения. Кой е ръководният орган тук? И индивидуални действат понякога в отвързана компетентност ръководните органи на Държавното дружество Булгартрансгаз, Министерство на енергетиката като принципал, АДФИ като призван орган да провери... Тоест, министъра на енергетиката и шефа на Булгартрансгаз са наясно с всичко това и са го протектирали ли? Не мога да кажа протекция, дали е точната дума, но със сигурност с тяхно знание и съгласие. Когато се случва всичко това, шеф на Булгартрансгаз е сегашният министър на енергетиката, нали? Точно така, Владимир Малинов. Между другото, ние се обърнахме към Министерство на енергетиката и към Булгартрансгаз за коментар. Отказаха за сега коментар. Но кажете, откъде идват съмненията за корупция и кой откъде споменава и името на Делян Пеевски? Когато поръчката за сондажите е спечелена от Главболгарстрой, тя е спечелена, защото те се позовават на експертизата на международни компании, които са експерти в това. Първоначално една полска компания, после незнайно как я заменят, впрочем в нарушение на законодателството, с съвсем друга, отново международен партньор, той се казва PM Lucas. Той безспорно има репутация, опит. В едни изтекли стигнали до нас кореспонденции, много дълги, в които този втори подизпълнител твърди, че е оказал пълно съдействие на Главболгарстрой. Тъй като, разбирате ли, те нямат никакъв опит в сондирането. Това е изключително важно. Това е една българска компания, спечелила мегапроект, а няма
един единствен сондаж изпълнен. Това е наложило да привлекат опитни подизпълнители, но вторият, PM Лукас, който твърди в въпросните писма, че е сигнализирал господин Малинов в 9, поне 9 писма, с които разполагаме са 5, и вече след това и господин Румен Радев, който е предходния министър на енергетиката. Сигнализира го с какво? За това, с съмнение за корупция? Че... Кой е Румен Радев? Не мога да ви проследя мисълта. Извинявайте, не служебния, а преди служебното правителство, министъра на енергетиката. Тъй като Булгартрансгаз чрез господин Малинов не реагират по никакъв начин. На какво трябва да реагират? Писмата съдържат изключително притеснителни факти за политическа намеса в този проект на две водещи партии. Споменава се действително името на Делян Пеевски, което те проучват. Това е кантората, която представлява интересите на подизпълнителя, който е с опит. А той е изхвърлен и затова е обиден и си търси всъщност над 15 милиона евро вече свършени неща. Също така имаме данни от тези писма, мога да ви ги предоставя, че всъщност той, извършвайки тази работа, се е съгласил на добра воля без договор да работи и има писмено самопризнание на глав Булгарстрой, изпълнителят, че всъщност той никога не е имал намерение да сключи договор с тях, използвал ги е грубо казано, за да си осигури това огромно финансиране кредит на линия от Citibank America, впрочем с държавни гаранции на американската държава, което не е имало важно. През тях това, в смисъл, те са го осигурили. Те са лобирали, което е законно нещо в Америка. А каква е целта да кандидатстваш и да получиш тези поръчки, а да нямаш намерение да ги изпълниш? Можем каква е щетата? Щетата граничи с 395 милиона. Те изплатени ли са? На държавата? Не. Дори на устойките, както стана ясно. Не. Тази фирма, за която стигате до извода, че се облагодетелства, и то е вероятно с протекция от господин Малинов, нали така? Какво е получила? Получила ли? Имаме ли щета реализирана или просто не са изплатени компенсацията от 26, която се дължи като неустойка, ако не свършиш нищо? Авансови плащания също е любопитен въпрос, защото са предвидени значимите 30% при обичайни 5 до 10% авансови плащания. Да, година и половина те са ползвани от глав Булгарстрой. Върнати са според обявлението за краха на поръчката, публикувано в регистъра на поръчките. И любопитна подробност, която също за мен няма правно и житейско обяснение, че явно глав Булгарстрой е решило да подари вече свършеното за 1 милион. Може да си представите 1 милион фактурирано, прието и свършено за от 265 милиона какъв нищожен процент. Тоест имаме практически пълно неизпълнение, но дори свършеното любезно е върнато от тях и пито платено, крайния няма да си търсим неустойките, защото вие сте... Така, да подчертая нещо, случило се през август, когато беше акцията на Европрокуратурата. Ако помните, господин Малинов и господин Равначки, неговия наследник на поста, всъщност обявиха, че заради това разследване всичко ще спре. Дейностите по строителство замръзват. Това няма... Евроразследването няма никаква причина да спира строителството. То просто проверява вече свършеното. А действително тези 78 милиона, заради които госпожа Кьовеш е намесена, са защото това е финансиране на целия проект. Защитната теза е, че няма едно евро изхарчено, но това е по-скоро неудачна защитна теза. Добре, благодарим на Деница Руканова. Ще видим до къде ще стигне разследването и дали ще се докаже корупция или замесени политици включително, каквито имена бяха споменати. Благодарим ви, новините сега.